Слушате радио Свободна Европа. Рок или се клатише тъй. А пък рол, не знам, сигурно някаква ролка. Другари, внимание! Никой няма право да напуска селото без пълномощно от мен. Старте май проверяват, идват насам. Няма ли паспорт, няма пари. Разбрахте ли? Знаеш, че не дава да я пускаме тази музика. Да, мод. Не знам. Ахмед, колко пъти ти казвам? Трябва да купам на детето ново радио. Що гледаш за работа?